И да имаме възможност днеска да говорим с Георги Парпулов за една за нас много интересна тема. Гръцките корени на Поп Герасимово писмо. Георги Парпулов е един изследовател, който работи много за славянски и гръцки материали, което според мен за нас е много ценно. И много го благодарим заради факт, че участва в нашия семинар. Много пъти вече е участвал като участник, а сега като лектор. Давам му дума, за да не губим време и още веднъж благодаря го. И аз благодаря, Марко, за поканата. Много от вас присъстваха и си спомнят съдържателният доклад на госпожа Велинова в същия този семинар. След доклада един колега, за съжаление не си спомням кой, повдигна твърде интересен и важен въпрос. Кирилското писмо, отбеляза той, е развито пряко върху основата на гръцкото майорско или унциално уставно писмо. Това става към през 10 век. И след това, при все това, че южните славяни постоянно се стремят към все по-голяма културна близост с гръците, с Византия, гръцкото и кирилското писмо разделят пътищата си. Това е, за да илюстрирам началния етап от развитието на кирилското писмо, използвам този кръцки ръкопис от спирката на Британската библиотека. От опит мога да кажа, че за студенти, които не познават кирилската азбука, например това дельта с кръчета, представлява трудност. За нас, разбира се, това е обичайната форма на буквата. Само тази подробност е достатъчна, за да покаже до каква степен кирилицата е зависима при началото на възникването си от кръцката уставна майорскална азбука. Примерът не е избран съвършено произволно, защото това е най-новият, точно датиран гръцки ръкопис, написан изцяло с майорскално писмо. От една бележка на преписвача в края знаем, че той е бил завършен през 900, по нашето летоброене, през 995 година. Минусковът се появява, както добре знаете, още през 9 век и постепенно до някъде първите десетилетия на 11 век измества изцяло майорскалното писмо в гръцките ръкописи. В случая, примерът, който давам, е едно служебно или апракосно евангелие, и в тези ръкописи, като богослужебни, старото писмо се запазва до най-късно, тъй като всичко свързано с богослужението е по природа особено консервативно. Но при факт, че от някъде първите десетилетия, по съвпадение приблизително по времето, когато първото българско царство било завладяно от Византия, майорскалът изцяло излиза от употреба в гръцките ръкописи за изписване на текста, разбира се, изключваме заглавия и рубрики и така нататък. Той се запазва при нас, при южните славяни, при славяните въобще, при православните славяни. Така. И разликата между гръцкото и кирилското писмо е много добре нагледено от този ръкопис от 14 век. Най-вероятно е бил написан за същия манастир, където се пази и до сега, руския манастир на Света гора, тъй като съдържа служба на Свети Пантелеймон, патрона на манастира. Забележете, че текстът е написан отчасти на кръцки и отчасти на славянски, тъй като явно псалмът в случая, първия псалм, се е пял антифонално, както обикновено става, особено в манастирските църкви. Така че отначало текста започва на кръцки, макар и осанир и така нататък, блажен муж и жена идят на съветни честиви, и след това продължава на славянски. Това е втората половина на същия стих. И на пути крещни их неща. Но вижте доколко голяма е разликата между кирилските и кръцките букви в ръкописа. Твърде се съмнявам, че двата
текста на двата езика е бил написан от един и същи писач. Самото подостряне на перото е съвсем различно в двата случая. Друго, което искам да отбележа, е, че датата, поне от моя гледна точка, датата на ръкописа много лесно може да бъде определена. Ще се върна на този въпрос след малко въз основа на гръцкото писмо. Кирилското писмо, като уставно, майорско, е по-консервативно. Трудно се отличават, по-трудно се отличават различни стилове и още по-трудно се отличават индивидуални почерци на отделни писачи. Така, ръкописът датира от 14 век. Сега, по-красивото писмо, за което ще стане дума днес, не е някаква новост за учените. За първи път терминът е въведен от Беньо Цонев преди повече от 100 години. Във връзка именно с ръкописа на Евтимия служебник в София, който показвам сега на екрана. Цонев е първият, който отбелязва, че вероятно втората част от Павлузовия препис на Бориловия чинодик, също в София, е преписана от същия, от същото лице. В едно от долните полета на софийския препис на Евтимиевия служебник, както показах на първия диапозитив от лекцията си, стои една бележка «Помени Господи Попа Герасима». Сега не е, в бележката не е изрично казано, че Герасим е този, който е преписал ръкописа. Това е обаче твърде вероятно. Възможно е във всеки случай, тази възможност трябва да се има предвид, Герасим да е бил първоначалният собственик на книгата. Или дори някой близък на анонимният преписвач на ръкописа. Както и да е. Наименованието Поп Герасимово писмо произлиза от това, от тази бележка в долното поле на лист 52 на Софийския ръкопис. Така, според Цонев, втората част от Павлозовия препис и Евтимиевия служебник в София са приписани от едно и също лице. Оставям на вас да прецените доколко тази идентификация е вярна. Така, ръкописите, написани с този тип писмо, са изключително хартиени. И по тази причина, при все, че никой от тях не съдържа бележка с точна дата, те могат да бъдат датирани въз основа на водните знаци. Този ръкопис сега в Петербург, за първи път изследвам подробно от Климентина Иванова, е, ако се съди по датата на хартията му, най-ранният пример за типа писмо, който ни занимава днес. Водните знаци са от 30-те години на 14 век или по-общо казано от втората четвърт на века. Поп Герасимовото писмо, ръкописът е вероятно от български произход, ако се съди по правописа му. Но Поп Герасимовото писмо съвсем не е ограничено само с български ръкописи. В случая този ръкопис, който има бележка на края, знаем, бил преписан от руския митрополит Киприан, наш сънародник, но в Константинопол. Ще ви покажа бележката на края му към края на доклада си. Киприан в последствие твърди се, смятат учените, че е преписал и други ръкописи в Русия. Техният почерк обаче се различава до някъде от почерка на този препис, на това е лествицата на Йоан Синайски. Така, сравнете, че няма съществени разлики между българския Поп Герасимов вариант на този стил на писмо и Киприановия отляво. Така, и не само руски преписвачи използват този стил писмо, добре известният Гаврил Урик, който по происход е бил молдовец и работи през първата половина на 15 век, преписва някои, не всички, но някои от своите ръкописи със същия тип, условно наречено Поп Герасимово писмо. Забележете отново, че няма съществена разлика между румънския и руския вариант на този стил. Сега ще направя малко отклонение. Във връзка с един въпрос, който повдигна, ако не бъркам, Сергей Тьомчин, при обсъждането на доклада на Анатолий Турилов.
При Урик, който като правило подписва ръкописите си, имаме всъщност три различни, забележимо различни почерка. Най-официалният от тях е този, който виждаме в ляво на известното четвърто Евангелие, което сега се пази в Оксфорд. Това е един от само три ръкописа, приписани от Урик на пергамент. Значи това е явно най-луксозният, най-представителният вариант на неговия почерк. Вижте колко значителна е разликата между този чисто уставен почерк и по-Герасимовото писмо, който виждаме в тържественика от тясно. И има втори, този ръкопис от ляво също е подписан от Урик, има втори по, да кажем, неофициален вариант на уставното писмо на Урик, който обаче също се различава съществено от по-Герасимовото писмо. Тоест три почерка. Един, два, три от дясно. Ако ръкописите не бяха подписани, съмнявам се, че някой би могъл да ги припише на едно и също лице, на един и същи приписвач. Това трябва да се има предвид, когато се поставя въпроса за атрибуцията на ръкописи в основа на почерка. Така. Но какви са собствено особеностите на Поп-Герасимовия стил? Става дума, както вече видяхте, не за индивидуален почерк, а за един стил, в който работят няколко направи приписвачи от различни страни. Трудно е да писмото да се нарече минускулно. При все, че, както знаете, майускулното писмо като правило е разположено, се помества между две мислени водоравни и успоредни линии. При все, че много от буквите излизат извън рамките на тези две мислени линии. Веди, погледнете тук, живот и така нататък. Голям ер. Забележително е, че също за разлика от собствено минускулното писмо в точния смисъл на думата, тук няма лигатури между буквите. Никой от тях не са свързани помежду си. В литературата ще срещнете някои потвърдения, че в по-Герасимовото писмо се срещат лигатури, но това е изключително рядко. Поне съдейки по ръкописите, които прегледах, когато подготвях доклада си. Това, което отличава по-Герасимовият стил от предишният, от традиционният уставен, майускулен кирилски шрифт, е, че тук почти няма разлика между тънки и широки черти. Явно подострянето на писмото, както отбелязах във връзка с двуязичния славянско-кръцки, подострянето на перото, както отбелязах във връзка с двуязичния славянско-кръцки ръкопис от манастира Пантелеймон, е било друго, за да могат да бъдат изписвани буквите по този начин. Разбира се, това много трудно може да бъде проверено експериментално в наши дни, но може човек да си поиграе с перо и мастило, за да приблизително възстанови начина, по който са били изписвани буквите. Така. Въпросът, който ме занимава днес, е собствено въпросът за произхода на писмото. То няма преки прецеденти в историята на преки предшественици в историята на кирилската писменост. Единственият, който се е занимавал с този въпрос преди точно 50 години, е покойната вече, за съжаление, Елена Коцева. Още от заглавието на нейната статия си личи, че тя смята Поп-Герасимовото писмо за разновидност на така нареченото Александрийско писмо. Терминът Александрийски майускул е обичайен, стандартен в гръцката палеография. Това е условно наименование. Не трябва да се разбира това в смисъл, че такъв тип писмо е бил използван само в Александрия. Просто един от ранните образци на това писмо от краят на 7 век, няма да го показвам днес, е пасхално послание на Александрийския патриарх, в който, запазено на папирус, в който той съобщава датата на Великден за съответната година. 692 е годината, ако си спомням правилно. И така. Но същия тип майоскул се използва в гръцки ръкописи с различен местопроизход. В момента ви показвам, за съжаление, на практика никой от тях не са датирани. Също едно е сигурно обаче.
също като традиционният майускул, от който ви показах образец в самото начало на доклада си, александрийският майускул излиза от употреба за написването на основния текст, при написването на основния текст на ръкописите към хилядната година, към началото на второто хилядолетие след Христа. Това е един от най-късните известни примери. Фрагмент запазен също в спирката на Британската библиотека. Така, несъмнено, той има някои общи черти с по-Герасимовото писмо. Един момент ще прескоча този диапозитив. В смисъл, че някои от буквите сита, вита, капа, таф излизат извън двете въображаеми мислено прокарани успоредни линии, които съдържат помежду си по-голямата част от останалите букви. Това е особеност на майлъскова, че е дволинейно писмо. Така, освен това обаче и някои от най-елементарните форми също са сходни. Ми, например. За по-просто ще използвам гръцките именования на буквите. Но с това се изчерпва сходствата. Трудно е освен това да се предположи, че, както пише Косева в статията си, този тип писмо е бил възроден през 14 век и така е послужило за образец на приписвачите, които са създали и по-Герасимовото писмо на кирилска почва. Такова възраждане не ми е известно. През 14 век всички части на текста в кръцките ръкописи, включително даже заглавия, рубрики, съдържание и така нататък, се приписват с обикновен минускул. Така че александрийският майускул въобще не се употребява през 14 век, който е периодът, времето, което ни занимава. В случая ви показвам един пример на съдържанието, което предхожда Евангелието на Матея. Виждате, че между другото това е много скъп ръкопис. Вижте, че той е приписан на пергаменти, че буквите са позлатени, но приписвачът, за който ще стане дума отново към края на доклада ми, използва обикновено минускулно писмо, а не александрийски майускул. Така, ако създателите на Поп-Герасимовото писмо са използвали кръцки образец, това не би могъл да бъде образец от 10 век. Твърде малко вероятно е да са се обърнали към такива стари ръкописи, без да знаем защо именно биха изпали тях. Така, не трябва следователно да погледнем кръцките почерци от калиграфските кръцки почерци от 14 век, ако се опитваме да намерим образеца, от който е изведено Поп-Герасимовото писмо. Тук отясно ви показвам един кръкопис, датиран от 1366 година. Ако се ограничите само с предпоследната линия, вижте, че формата на вита и на омикрон е много характерна и се повтаря както в гръцкия, така и в кирилския ръкопис. Методологически неправилно е обаче да се фокусираме само върху отделни единични буквени форми. Това, което Поп-Герасимовия стил се опитва да направи, е да възпроизведе общото впечатление да създаде общо впечатление, зрително впечатление, подобно на това, което получаваме от гръцки ръкописи през 14 век. Писмото е леко наклонено направо, надясно, и в двата случая, и повечето от хастите са леко завити. Така че при пръв поглед се създава сходно впечатление от кирилското и от гръцкото писмо. Така, двата гръцки почерка, които ви показах, са образци на тъй наречения одигонски стил. За първи път той е бил отъществен от гръцкия учен Лион Сполитис през 1958 година. Трябва да се има предвид, че също като при Александрийското гръцко писмо, наименованието одигонски стил е условно. Някой път, всъщност често пъти ще прочетете в литературата, че този стил е свързан единствено с цариградският манастир Тонодигон, където се е пазила до падането на цариград под турците известната чудотворна икона на Богородица Одигит. Вярно е, че един от преписвачите, който пише в този стил,
и който е много добре свидетелстван, тъй като е подписал голяма част от ръкописите си, е бил игумен на манастира Одига. Става дума за Йоасъф, образец от чийто почерк ви показвам долу на екрана. Другият най-виден представител, общо поне 20 писачи работят в този стил през 14 век. Нищо не е известно за другият виден представител на стила Харитон. Фактът, че той е приписал един ръкопис за манастира Одигон, не доказва, че и той е бил свързан с манастира. Други ръкописи, написани в същия стил, са приписани, това знаем от бележките, оставени на края от преписвачите, извън Константинопол. Така че центърът, от който се разпространил стила, вероятно е бил най-вероятно е била византийската столица, но той не е изключително свързан само с един преписвачески център. Най-ранните примери на този стил са дело на един анонимен писач и датират от 1301 година, от самото начало на 14 век. Така че това е изключително късновизантийски почерк. Така, и защо той е бил възпроизведен, приблизително възпроизведен от преписвачи на кирилски ръкописи, ни дават отговор няколко примера. На първо място това е ръкописа, който вече ви показах, Киприановата лествица, която, според бележката, оставена от самия Киприан на края на книгата, е била преписана през 1387 година, 6895 от Творението на света. Съвърши се книга с книги в студийски обители. В студийския манастир, който, както добре знаете, се намира в Константинопол. Киприан по това време вече е бил митрополит Киевски и на цяла Русия. Така, т.е. книгата е била преписана там, където мнозина гръцки писачи са използвали одигонския стил на писмо. Така, друго възможно свидетелство за връзката между Поп Герасимовито Поп Герасимовото кирилско и одигонското гръцко писмо е третата част на Павлозовия препис на Бориловия синдик. За съжаление, не мога да кажа, не съм преглеждал ръкописа пряко, дали тези две, втората и третата част на ръкописа са били изначално свързани. Гръцкият текст започва на страница на лист 108 и началото му е изгубено. Така че не знае дали става дума за конволут или за механично съединение два ръкописа, или за един ръкопис, който отначало е съдържал кръцкия, след това и кирилския, след това и кръцки текст. Необходимо е да се направи преглед на водните знаци на двете части, на кирилската и на кръцката на този ръкопис. Ако някой от вас е правил това, ще ми съобщите, надявам се, при обсъждането на доклада. Така, но в случая имаме две тематично свързани части от една и съща книга и двете съдържат декрети на Вселенските събори, и подвързани поне по-настоящем в едно книжно тяло. Така. Трябва обаче да се отбележи, че далеч не всички кирилски писачи се стремят да уподобят гръцкия стил на писмо, разпространен по тяхно време. Това е фрагмент от същия ръкопис, който ви показах в началото. Основната част от него се намира в манастира Панталеймон, но два листа, отделени на времето от Виктор Григорович, се пазят сега в Москва. Сега, вероятно в случая е било и функционално необходимо кръцката и славянската част на ръкописа да са лесно различими една от друга. При всички случаи съмнявам се, че става дума за един преписвач, както казах, и разликата е поразителна между кръцкото и кирилското писмо в тази книга. С други думи, и дори в случая на Поп Герасимовото писмо, кирилското писмо не наподобява изцяло гръцкото. Не би било, за някой изобретателен писач, не би било трудно да въведе по подобие на гръцкото писмо лигатури в кирилската, в своя кирилски шрифт. Но никой през 14 век не е стигнал до тази мисъл, съдейки по запазените паметници.
Това сега културно историческият фон на появата на Поп Герасимовото писмо е ясен. През 14 век особено, когато за втори път много интензивно в историята на славянската писменост, много интензивно започват да се превеждат текстове от гръцки на славянски език, е особено явен стремежът за възможно най-тясно културно сближаване между православни славяни и гърци. И появата на Поп Герасимовото писмо е една от проявите на тази обща културна тенденция. Това ни напомня, че историята на писмеността не е, която палеографите изследват, не е някаква затворена в себе си самодостатъчна област, а е част от по-общата история на културата. При все това трябва да отбележим, че сближаването, поне в областта на писмото, не е пълно. Същото важи, смятам, и за културната област като цяло. Хрониката на Константин Манаси, например, е била преведена от гръцки на славянски език, но историята на Никифор Крагора, да кажем, не е била. Това беше всичко, което исках да кажа. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам, ако имате забележки или въпроси. Благодарим много, Георги, за, според мен, много интересен доклад. Мисля, че има причина да обсъдим нещата и мисля, че е хубаво, ако можем малко да продължаваме, малко да обсъдим и да уточним точно това нещо. Според мен това е нещо, което, нали, е типично за един един малък номер на ръкописи, но все пак доста типични за 14 век и за българска традиция, макар че, както видяхме, не само в територия на България. Те, че ако има въпроси или не само въпроси, а нещо, изказване, всички сте добре дошли. Заповядайте. Пълно мълчание. Да, само момент. Хората помислят. Сега съм подготвил някои други обръщения по Герасимовото писмо. Марко, аз мога да кажа нещо за Бориловия синодик, докато... Да, кажете, да. Докато има мълчание, защото ние направихме едно ново издание на Бориловия синодик. Като заедно с прилежащите към него текстове, включително гръцкия текст. И в хода на подготовката на това издание се установи, че ръкописът не е конволют. Бива едно книжно тяло и това е всъщност архиератикон. Съвсем логично, нашите хоруси съответват и на тези, и на гръцките хоруси. При това очевидно този, който пише с Поп Герасимово писмо, аз не съм сигурна, че е Герасим, работи успоредно с другия, защото доколкото си спомням заглавията, червенословните на хорусите, са от първия преписвача, текста е от това. Не мога да отворя сега и снимките, но ще забавя хората, така ще забавя дискусията. А що се отнася до датировката, по водни знаци ръкописът е датиран от Нина Вутова. Тя има статия по това. Тя го датира последните 15 години на 14 век. Да, това, което исках да питаме, дали водните знаци на кръцката част е една славянска. Да, не си спомням дали трябва да намеря статията, но предполагам, че е взимала проби от всякъде. Да, благодаря ви. Горе-долу това е датировката. Очевидно е свързан с Евтимий. Така че, нали, защото Архиередекон е една книга, която трябва да имат всички митрополити. И това е, което мога да кажа по отношение на синодика. Да, благодаря. Аз ще поставя един технологически въпрос. Нали, ти в началото каза, че най-главно е, че няма разлика между вертикални и горизонтални линии.
А това се вижда и в гръцкия минускул. Да, разбира се, да. Да. И обаче, как, според тебе, как може технологично това да се прави? Защото разлика между вертикални и горизонтални линии зависи от перото. Ти каза, да, вероятно нещо технологично е такова. Ма какво мислиш? Защото тук виждам, че другото е, че обикновено с перото не може да се върнеш обратно. А тук не съм гледал внимателно, но ми се струва, че понякога се върне обратно. Все едно да е писал с фламастер, да кажем, като тип това, което се вижда. Бира се, че не е фламастер, но просто нещо, което не е точно перото, както ние сме свикнали да го помислим. Марко, виждате ли екрана ми? Екрана ми виждате ли? Аз виждам тебе в екрана. Не, сега не. Момент, трябва да го седна отново, един момент. Така, това, което иска да кажа, е, че не е хоризонтални и вертикални линии, а тънки и дебели линии. Да. И разликата между двете е забележима. Ето ви тънки, ето ви дебели, нали? Това е въобще особеност на майусклоното, на уставното писмо. В уставното писмо това го има, в топ Герасимовото и в гръцкия минускул го няма. Да. Това е като цели тази особеност, която най-много сближава топ Герасимовото с собствено минускула. Защото за разлика от гръцкия минускул, повечето от буквите в Поп Герасимовото писмо се поместват между две водоравни линии. И лигатури няма. Така че това не е, това е полуостав, това не е минускул в пълния, в собствения смисъл на думата. Как са се образували тия тънки и дебели линии, въпроятно под различен наклон съдържали перото по отношение на листа? Само така си го обяснявам. Тъй като перото е било косо подрязано, в зависимост от това под какъв ъгъл го държиш, може да изпишеш тънка или дебела линия. Тънка и дебела линия мога да си обяснявам. Не мога да си обяснявам как пишат да няма такова разлика. С друго перо? Да, с друго, с друго яче подострено перо. Точно така мисля. Да. Знаем ли как? Еми аз не знам. Може би някой друг знае. Не, аз си мисля и нещо друго. Не е ли възможно? Разбира се, има влияние на гръцкия минускул и то естествено на 14 вековия минускул. Няма как да са имали достъп до такива ръкописи. Не, теоретически е възможно да са имали, но защо так му тяхте кристали? Защо? Да. Нали? И второ, все пак, няма ли връзка появата на Поп Герасимово писмо с нуждата някои ръкописи да се произведат по-бързо? Защото това определено е едно един по-облегчен начин на писане, който позволява по-бързо производство на самата книга. По принцип и полуустава се появява така и после руските скорописи, нали, руско-литовските скорописни почерци са пак проява на това. Икономия на време и сили и така нататък, и просто нещата да са се насложили, защото естествено, нали, когато преминаваме към такъв тип писмо, ще гледаме нашите образци. Да, напълно съм съгласен с вас. Благодаря за бележката. Повечето от буквите в Поп Герасимовото писмо могат да се изпишат с едно движение на перо. Да, така. За озадачен съм малко, че несъмнено това облегчава производството на преписването и без изключение това са картини ръкописи. Също. Да, озадачен съм малко, че няма лигатури. С много малко изключения. В много редки случаи се свързва, например, R голям с последната съгласна в думата. Те лигатурите не са чести в славянските ръкописи. Да, но... А толкова чести лигатури се появяват... Да, да, но въпросът е защо не са чести. В юридическите текстове. Да. Значи вече ако бръкнете в влахо-български или молдавски грамоти, особено от по-късни векове, от 16-17, там има всякакъв тип лигатури. И причината е тази, че трябва бързо да го напишат. Да. Еби това е канцеларско писмо. Да, именно. Така че, да, лигатурата... Но в гръцките ръкописи има лигатури. В гръцкия минускул има лигатури. В славянските ръкописи няма. При все, че несъмнено целта е била тук да се уподоби
гръцко писмо. Ако мога нещо да коментирам и аз също, не знам дали ме чувате. Да. Това, тази особеност на поп Герасимовото писмо, че то не стига в никакъв случай до византийската минускулна форма, е казано много отдавна. Това и Елена Коцева, и други следователи отдавна са го потвърдили. И общо взето се търси обяснение защо в крайна сметка наистина не са искали до такава степен тези писачи да уподобят едно ново писмо на гръцкото. Значи тук има някакво съзнателно задържане в рамките на нещо, което не знам как можем да го наречем, защото това не може да бъде наречено традиция в пълния смисъл на думата, защото нямаме такива образци, но се запазва малко или повече връзката с най-малкото с полууставните писма. Тоест, ние винаги говорим, че бързопис или такъв тип след описане като минускул, просто българската традиция не познава до горе-долу до края на 17 век. Мисля, че се отнася и за южнославянската. В Русия е по-друго положението. Също така е отбелязвано, че с поп Герасимово писмо общо взето не само са писани ръкописи само на хартия, а са писани ръкописи, може би, които образуват една малко по-специфична група от гледна точка на съдържанието. Сега, разбира се, тук нещата трябва да се прецизират, защото те не опират само до сборници, но са предимно такъв тип ръкописи, големи, писани от по няколко ръце. В Зографската сбирка има такива примери доста. Но все пак имаме и, имаме и псалтир, най-малко един, който е писан с такова писмо. Интересно е дали имаме Евангелие. Аз имаме. Елисавета, вижте с ними екрана. Да. Емието Евангелие, ето псалтир. Да. Значи, всъщност, не знам доколко е изяснен. Да, това беше мой пропуск, разбира се, извинявам се. Благодаря ти, Георги. Значи, би било хубаво да се изясни действително този състав на ръкописите от една страна, до къде отива. А другото, което аз самата се питам и което сега ме провокира пак Георги с неговия доклад, е къде са се... как им е дошла идеята и къде са се обучавали? Дали това писане с този стил, да го наречем поп Герасимов, се отделя някаква специфична група писачи, които желаят да бъдат откроени с това писмо. Значи, това означава кръг книжовен, Евтимиев, разбира се, ние казваме, но е интересно все пак да се помисли преди те да са се събрали, да речем, в Търново или някъде другаде, къде учили ли са се при гърци, сами ли са се учили, такива неща. Аз не знам дали изобщо може да се отговори на такива въпроси, но някак си имат отношение към това славяно-гръцко приближение в този етап. Извинявайте, само последното, което искам да кажа, нещо също, което винаги се изтъква, е, че това писмо всъщност не получава никакво развитие. Това е нещо като един експеримент временен, който умира в началото на 15 век горе-долу. И тук там може би има някакви късни примери, но те са толкова единични, че ясно показват, че това писмо в крайна сметка не е било възприето. Ми смятам, че не получава развитие по политически причини. Известно какви. Да, и аз така. Мисля, че това е така. И аз мисля, че мнението общо взето е такова. Сега, за съжаление, най-ранният пример от това писмо не е вокализиран. Друго, което ми прави впечатление, е, че дори когато си сътрудничат няколко писача, както в случая с Зографския сборник и, казахте ми вие, с Бориловия синодик. Един от тях пише с поп Герасимово писмо, а други пишат в по-традиционен стил. Така че това е явно въпрос на индивидуално обучение, а не един вид стил, свързан с определен преписвачески център. Да. Смятам, че при Гаврил Урик е интересно да се види, че има иерархия на почерците. И най-изисканите му ръкописи, библейски като правило, са писани с най-официален строг устав.
Други, като сборникът от ляво, който виждате, са писани с един вид полуустав. А пък Поп Герасимовото писмо е използвано за такива сборници, като този от дясно, които са писани на хартия. Да, всички текстове са християнски по съдържание, разбира се, но тези, които виждате тук, са небиблейски. И за тях явно е подходящо по-неофициално полуустъвно писмо, което ние наричаме Поп Герасимово. Не е изключено и други анонимни преписвачи да са писали в два или три различни почерка, като Гаврил Орик, но не ми е известен начин това да бъде определено по палеографски път. Може ли една вметка, колега? Да, разбира се. Точно за Гаврил Орик. А не отключвате ли една малка възможност? Не допускате ли, че той е имитирал почерка на антиграфите, от които е преписвал? Евангелието от 1429 година със сигурност е преписано на престолно Евангелие. Ага. Няма съмнение. Да. Аз съм работила девизо с някакви ръкописи и си мисля, че не става дума за типове почерци, а има един психологически момент с подражание на това, което преписва. Открива го сега, когато, както казват руснаците, хубаво го казват, пара за кругляци, се преглеждах архивите, какво съм преписвала на ръка. Неволно съм имитирала почерците в Москва, докато съм работила в ръкописните отдели на това, което съм преписвала. Не съм го правила съзнателно. И сега, моят въпрос е, ако можеше да се намерят на един преписвач, нищо, че не са подписани всичките ръкописите, вие ще видите, убедена съм, че те непременно са се съобразявали с почерците на антиграфите. И това е психологически момент, недоказуем, но реален. Благодаря ви. Да, благодаря ви. Това е много уместна забележка. Благодаря. За съжаление, образецът антиграфа на никой от тези ръкописи не е известен. Би било изключително интересно да се сравнят препис и екземпляр. И образец. Но говорим за преводи, нали? Да. Те директно от гръцки не могат да преписват на славянски, така че малко... Да, но в случая тия уриковите ръкописи, това каза госпожа Смасова, те са преписани от търновски образци. Да. Това не обяснява естествено появата на Поп Герасимовото писмо, защото все от някъде трябва да е започнало. Но в случая с Орик е твърде вероятно, съвършено сте права, твърде вероятно е той да е подражавал и на почерка на ръкописите, които е преписал. Обаче на мен е въпрос на защо няма развитие, ми си оставя. Защо няма развитие това тип писмо? Ако наистина е писмо, в което може по-бързо да се пише, от една страна би било много полезно, когато след падането на Османска империя трябваше да се пише както може. И не само, нали, елегантно. Обаче точно в това момент изчезна. Почеркът на Владислав Граматик е някой път сравняван с Поп Герасимовото писмо. Съжалявам, че не изкарах. Може би някой има да каже нещо по този въпрос. Но сходството според мен не е пълно. Да, т.е. има някакво продължение през 15 век. Но като цяло Елисавета е права. То замира. Да. А ти каза, че има политически причини. Какви? Падането на България е Пада на Бога. И Сърбия пада. Може да се търси изходство между Поп Герасимовото и почерка на Константин Костенечки. Там има такива елементи. Да. Колкото си спомням, имам пред себе си ръкописа, но общо взето, общи изглед е такъв. Но след падането на балканските държави, нали, край, центъра, който излъчва някаква мода, тук загива. Има въпрос към сръбските колеги. Среща ли се в сръбски ръкописи този стил писмо? Ирена, Милена, ако имате. Evo, ja baš hoću da se uključim. Sve vreme me strašno ovo podseća na neko, ali ne mogu da se setim. Aha. Ja već dugo vremena baš ne gledam u duktuse i rukopise, ali sve vreme pokušavam, ja mislim da sam to negde videla, ako ga negde nađem, javit ću vam.
Зато благодаря. Што ме страшно подсеќа, ама баш ме подсеќа, може ќе се некој други сетити. Аз съм почти сигурна, че има поне един сръбски ръкопис, който аз съм виждала и който е да. С Поп Герасимов писмо. Поне да. Един. Не знам дали са повече, но поне един. Да. Ето Нина е тук. Може ли аз да кажа нещо? Да, да. Значи, по мои впечатления от и сравнение между българската и сръбската традиция от този период, като става дума за ръкописи, които са писани от преводачи, даже някои са автографи на преводача. Значи веднага се сещам за един гръцки, за един сръбски ръкопис, и това е този от Румънската академия. Да, догматическо всеоръжие, да. Догматическото всеоръжие, да. Прочутото. Обаче, според мен, значи има сръбски ръкописи определено, които са по-скорописни някакси и правят впечатление на грецизирани, но има разлика между българските и сръбските. Значи българските, които могат да се отнесат към това Поп Герасимово писмо с тези прецизно вече отбелязани конкретни белези, те са много по-закръглени. И това типично гръцко, просто в сръбските го няма. Значи има някакви подобни явления, които са породени от това сближаване с гръцката традиция или от необходимостта да се пише по-бързо, но има определена разлика. Може би българските с този тип писмо трябва да се види много добре съдържанието, защото хронологически тест могат да се отнесат единствено като група с, да кажем, първият етап на Евтимиевите реформи. Може би това е писмо, което трябва да отличи определен тип текстове или определени редакции на текстове. Може би това е някаква линия, която трябва да се... Иначе грецизирани почерци, всички, които по-просветени книжовници, кописти, особено в автографи на преводача и вероятно хора, които са били ограмотявани на български, на славянски и на гръцки паралелно, нали, за което намеква и Константин Костенечки, че в България той казва, че това е било практика в Търново и се опитва даже да я въведе и в Белград. Неизбежно такива хора имат склонност в по-неофициални текстове да малко да грецизират. Нали, това, което спомена на Мария, е много интересно за този изограф 105, който се смята за автограф на Константин Костенечки. Според мен е много, много вероятно е така. Значи там на едно място в този ръкопис за прижитието на деспот Стефан Лазаревич има една бележка в полето, която е на гръцки език, свързана е по съдържание, изглежда някакъв текст гръцки, който той се е чудел дали да го преведе и да го вмъкне да го добави там към един пасаж за елинските мъдреци. Значи текстът е на гръцки, обаче няма абсолютно никаква разлика в писмото между славянския и гръцкия текст. Да. И според мен това се дължи именно на обучението на Константин паралелно на двата езика. За съжаление, не съм виждал тази ръкопис. Да, би било много. Да, трябва да я видиш тази страница. Тя е забележителна, защото няма никаква разлика във вида на писмото между бележките и основния текст, само че бележката е на гръцки, основния текст е на славянски. А с какъв почерк е написан? Ако помниш, значи почерк, който не знам как да го нарека. Не е Поп Герасимов. Не е Поп Герасимов. Поп Герасимов не е, ако трябва да бъдем наистина коректни, но това е пак някакъв грецизиран... Даже не по устав, ами то направо отива към бързописно писмо с много лигатури, регулярна употреба на лигатури и с много тънко перо, което абсолютно еднакво насякъде, няма никакви удъбеления и такива неща. Свободно излиза, влиза в реда, няма също тук проблем. Така че не знам тези пък как да ги наречем, които всъщност не са Поп Герасимово, но са пак някакви грецизирани полукурсиви
Същия прим случай е и с Владислав Граматик, според мен. Извини, Нина. Това, че Нина бити специално познат. Имала съм такъв утисък. Дакле, писаре или писаца, кои са повезани са обе връзте писма, са гръцким и са и са словенским. Recimo, Nikola Jerusalimac. Da, da. On, da, njega se to vidi kad koristi, kad, ti koji imaju veze sa dve kulture i dva pisma. Vrlo slično, ko što kažeš. Njena, ako pamniš lista, mogu da go pokaže, ako Marko mi da daje dostup. Da, mogu da pokaže obrazac od Pači. I već je pokazvaš jedno vremeno. Pokazam li? Ето това, това е ръкописа, за който става дума. Да, сега ще ти кажа кой е листа. Извинявайте, нищо не виждам. Ами, затвори твоя... Само един момент, сега ще го затворя. Значи показала съм един лист. Това е първият лист от ръкописа. Извинявайте, просто не мога да затворя екрана по някаква. А, добре, готово. О, идеално, благодаря много. Не знам вече него как да го наречем. Това не е ли Сократския сборник? Да, това е Сократския сборник. Първият лист е писан от друг писач. Така. От 15 век се твърди, че. Така. Чакайте, сега ще видя други листове. Това е житието на Стефан Лазаревич. Чакай да видя. Помниш ли къде? Аз тук съм го цитирала, обаче къде пише на кой лист. Лист 177 версо. 177. Сега ще трябва да го потърся. Докато го търсиш, може ти да кажа. Да, разбира се. Да кажа нещо, което ми идва. Но сега в Русия този почерк би могъл, този стил би могъл да получи развитие. И има още ръкописи, които се приписват на Киприан. Псалтир, Синодик и така нататък. Да, нито един от тях не е Киприан. Това вече да, точно това е. Почеркът не е много различен. Но не е него. Не е много различен. Да. Само, че аз не бих го нарекла, това е руски вариант на Поп Герасимовото писмо, защото самия Киприан, той не е руски книжовник. Тези ръкописи, които са със същия тип писмо от него, възникнали очевидно в неговото обкръжение и по едно и също време, спокойно това може да са хора... българи, нали, които са заедно с него са го придружавали, които са били част от свитата му. Иначе в руската традиция не ми е известен такъв. Да. Значи има един ръкопис на псевдо Дионисия Аропагит, превода на Исай Серски, който се предполага, че Киприан го е занесъл в Русия. И той е преписан със същия тип писмо, само че не е Киприанов. Той е малко по-късен, възникнал малко след смъртта на Киприан. Няма как да е негов. Иначе действително прилича много, но не е същото. Да. Мисля, че това просто е свързано с някакъв определен книжовен кръг и с определен етап на реформите, според мен. Може би, даже възможно е да са го използвали, защото, по мое впечатление, те използват в 14 век във връзка с реформите, използват и типове украси, и типове писмо, за да разграничат определени редакции, според мен. Да. Или просто текстове, които произхождат от определени средища. Това нещо трябва да се изследва. Но поколкото разбрах... Ама чакай момента. Първи екземпляр е от втората, четвъртена века, нали? Така беше. Аз което така. Е преди, доста преди реформи. Да, да, това така трябва да кажа. Ако е 30-те години... Но това не изключва да се разпространило благодарение на ефтумиевите реформи. Има един първи етап, който е вероятно още от края на 13-ти и първата четвърт на 14-ти. След това има втори етап и след това Евтимия фактически трети етап, когато той се опитва да реформира реформите, така да се каже, малко да уеднакви, да систематизира и да... Не знам, трябва да се гледа съдържанието. Според мен е контекста и там, където може да се определи, да се локализира ръкописа или да се види, както е в случая с Киприан, да се автор, да се
купис да се идентифицирам, може би това ще даде някаква по-голяма яснота. Щяхте да покажете страницата с... Да, но не мога да открия, съжалявам. Мога да пратя допълнително. Так, аз се опитам да я намеря. Аз я имам някъде, но трябва сега да я видя къде е точно. Да, до края на света и обратно. Сега, ако се появява още в края на 13 век под Герасимовото писмо, значи не съм прав. Защото ако лодигонският стил кръско писмо е бил образеца, то той се появява в началото на 14 век. Не, края на 13 век ми се струва, че... Да, и аз така се надявам, да. Писмо Георги бъде по-спокоен за сега, да. Според мен. Втората четвърт на 14 век е добре. Да. Може ли да изкажа едно предположение от гледна точка, който се занимава с типография повече? Това, което на мен лично ми прави впечатление, което е така мое предположение, е, че всъщност в формите на поп Герасимовото писмо ние можем да говорим за някакво навлизане на форми на бързопис в официалната книжовна, книжовна или писмена култура. И аз лично бих заложил на хипотезата, че паралелно с официалните стилове, които ние можем да откорим в историята на старобългарската книжнина, съществува също така и неофициални стилове, или можем да ги определим като бързописни или ръкописни дори. И в този смисъл аз би говорил за това, че трябва да мислим за наличието на разлика между шрифт и почерк още с зараждането на старобългарската писменост и на кирилицата конкретно. И от тази гледна точка аз мисля, че съвсем закономерно в цялата история на книжовната култура се развива от форми на бързопис, които, за съжаление, ние не ги виждаме фиксирани в книжовната култура, защото те са неофициални. Те са за вътрешна употреба, те са скрити. Mm-hmm. Тъй като знаем, че достигналото до нас е сравнително малко от това, което е съществувало като книжовна продукция, ние няма как да ги идентифицираме. Но точно в поп Герасимовото писмо аз бих казал, че трябва да се видят и трябва да се търсят навлизането на точно тези неофициални форми на изписване и тези ръкописни форми на изписване, да ги кажем, бързописни още, ако щете да ги наречем тук, терминологията някакси за мен не е изчистена. Още повече, че бих казал, че това, което виждаме като начин на рисуване на буквата и като форма на буквата в поп Герасимовото писмо, и като кинематика дори на движението на перото и на движението на ръката същевременно, ние след това можем да ги открием в различни бързописни форми вече и след 14 век. Дори 17-18 век в писмената култура, но не официалната писмена култура, тази, която е ръкописната, тази, която не достига до равнището на книжнина, т.е. не се превръща в книга, много от формите на поп Герасимовото писмо, мисля, да ги открием да присъстват. Така че за мен хипотезата в случай, че имаме една закономерност на развитието на един неофициален начин на писане, който в един момент, в 14 век, достига до равнището на българската книга. Аз така бих казал. Благодаря ви, господин Пев. Значи вие не смятате, че има някакъв външен подтик за появата на този тип писмо? Подтик винаги има, защото ние не живеем изолирано, ние гледаме това, което се случва около нас. Така че влияние безспорно има, но аз не говоря за влияние, което трябва да го търсим пряко като преминаване, транслиране на определени форми от чужда култура към българската култура. Аз мисля, че тези форми закономерно се изграждат и в нашата култура, но ние, за съжаление, нямаме достатъчно свидетелство да докажем тази наша хипотеза.
Но ако се вгледате в някои от слайдовете, които показвате, има елементи от старобългарските полууставни текстове, които видяхме, които намекват за връзка с поп Герасовото писмо. Това е, така че аз мисля, че не бива да изключваме вътрешната закономерност. Освен това, аз съм привърженик на една хипотеза, че старобългарският книжовник, колкото и да е бил свързан с гръцката култура, е мислил за старобългарската книжна и навинаги през призмата гръцко, но в никакъв случай напълно. Тоест, идеята е, че има активен стремеж за уразличаване на кирилицата от гръцките форми на писменост в рамките на цялата старобългарска книжнина. Дори самия факт, че ние не приемаме минускулното писмо, не го приемаме чак до късното средновековие, да речем. И поп Герасимовото писмо, много хубаво казахте, че то по същество не бива да го мислим като минускулно писмо, то изглежда по-скоро като майорскулно, защото буквите са разделени, тяхната височина е най-съща, лигатури нямаме и така нататък. Това са признаци, които говорят за по-скоро за майорскулно писмо по своя характер. Благодаря ви отново. Това, което ми идва на ум е, че за разлика от старобългарските преводи от 10 век, преводите, славянските преводи от 14 век са до толкова буквални, че някой път, знаете това от опит, много от вас знаят това от опит, не се разбират, ако не погледне човек гръцкия оригинал. Благодаря много, че ми показвате тази страница. Прави ми впечатление, че гръцкият почерк не е на човек, който се е учил да пише на гръцки. Не е на грък. Простите, а можно мне вопрос? Да, разумеется, пожалуйста. Елена Уханова, извините, не могу по-болгарски, буду по-русски. Пожалуйста, я отвечу вам по-русски. Спасибо. Я бы хотела остановиться вот как раз на использовании поп Герасимова письма в более позднее время. Mm-hmm. Хотя как бы констатируется факт, что письмо это не получило в такой в литургической книжности длительного применения. Тем не менее, вот мой вопрос связан с изданием грамот, которые патриарших грамот с православного Востока и грамот из Сафона в основном к русским патриархам и Алексею Михайловичу, это вторая половина 17 века. Вот мы с Борисом Ильичем Фонкичем готовили, я надеюсь, я завершу это издание, мы будем издавать в том числе и с иллюстрациями, грамоты, написанные практически идентичным вот поп Герасимову письму полууставом и полууставом более парадным, типа вот что вы демонстрировали на слайде РГБ, фонд 98, номер 462. Вот примерно так оформлены эти грамоты. Я бы вот о дефинициях хотела спросить. Все-таки вторая половина 17 века. Как называть этот почерк? Вот я, честно говоря, не могу вам ответить. По-моему, это другой тип документальное письмо и книжное письмо отличаются принципиально. Они практически идентичны. Вот если вы можете показать ваш кадр в РГБ. Надо поделиться экраном, если вы мне позволите. Я? Да, минутку. Вот видите теперь мой... А я не знаю, что надо сделать. Нет, я слева. Я, это было... Нина господеля това. Тя трябва да престане да споделя. Моля, извинявайте. Можете да изберете, ма. Нина, поставите, може ли да скрите ваш екран? Благодаря. Вот. Дело в том, что это 17 век. Нет, 98, фонд 98, номер 462. Там полуустав более парадный и рядом поп Герасимова письмо. Вот практически идентично оформлены грамоты второй половины 17 века Сафона. Вот. Назад, пожалуйста. Простите меня, откуда извините. Просто как это называть? Вот если мы делаем каталог, как назвать? Не этот фонд... Вот. Вот. 90... вот этот, ага. Да, 98, да. С левой стороны. Да. И с левой, и с правой. Они грамоты, писец владеет обеими типами письма. И вот этим парадным, ага. И поп Герасимовым. Я просто боюсь...
называть во второй половине 17 века вот этот почерк, который у вас на правом на правой странице. Это не одна и та же рукопись. Я понимаю, но тем не менее вот в таком сочетании они встречаются в достаточно большом количестве документов, которые вот афонские монахи или патриархи восточные писали в Москву. Как вы думаете, как назвать этот почерк в грамотах второй половины 17 века? Есть какое-то ему определение? Вот единственное, что мне приходит в голову, это то, что, как показала Вера Георгиевна Ченцова, многие из этих грамот переписывались на самом деле в Молдавии, в румынских княжествах. И, возможно, поскольку обе эти рукописи румынского происхождения, возможно, что там есть какая-то связь. Но какая именно, не знаю. Все-таки это 17 век, это намного, намного позже происходит. Да. У меня вопрос названия почерка. То есть вот если его определять, его так и писать, поп Герасимово письмо, вот буква написана примерно так же, с небольшими закруглениями на концах, с точечками на концах или на мачтах, или на окончаниях там М, Н, Р. Вот такой очень украшенный, искусственный, но очень сильно похожий на вот поп Герасимово письмо почерк. Как назвать его во второй половине 17 века? Может быть, другие коллеги тоже высказаться по этому вопросу, но мне кажется, что если вы просто будете пользоваться термином «поп Герасимово письмо», то это вводит в заблуждение, поскольку мы всегда думаем о позднем средневековье, когда говорим о таком письме. Вот я сказал бы, наверное, почерк похож на более раннее «поп Герасимово письмо». Вот сложно в формальном описании грамот писать, что почерк двоеточие похож на поп Герасимова письмо. Ну, да. Понятно, дефиниция еще не разработана, поэтому... Простите, пожалуйста. Вот да. Может... Да, я поняла, Елена, спасибо. Да. Ако мога да добавя и аз нещо тук по повод на казаното от Елена, защото това опира до много важния за всички нас въпрос, кое как да наричаме. И даже аз сега се затруднявам от употребата на понятия като стил, тип, шрифт, почерк, кое кога да използваме. Георги казва, че поп Герасимовото писмо е стил. Стил на какво обаче? Стил на Кирилското писмо или Елизавета? То е тип писмо в същото време. Как да го наричаме? Тук става дума за... И наистина много тънки терминологични уточнения. Типът писмо е... Типът писмо е полуустав в случая. Добре, но има различни видове полуустав. Да. А стилът е поп Герасимов. Но това е рядък случай, в който може такова нещо да се направи. Драганов е Миней, който е също полуустав, в който има грецизирани форми. Той използва делта, там я връзва лигатурно с следваща буква. Можем ли да го наречем? Какъв стил ще го наречем тогава? Той не е поп Герасимов, Драганов ли ще го наречем? Ами, за съжаление, това е проблем, който не можем да решим. Значи, в кирилската полиграфия просто няма изработена терминология. Елена засегна много важен въпрос, за който май ние нямаме отговори, защото ни липсва достатъчно натрупана база за сравнения, нямаме локализации, нямаме датировки и въобще страшно ни затруднява това нещо. Ирена? Ja bih sada možda baš na ovom mestu rekla kako je potreban jedan oprez, ni manje. Upravo zato što možemo lako da upadnemo u takozvane univerzalne analogije. Ima mnogo pisama koje nas podsjećaju na jedan i drugi, može nas odvesti na neki pogrešan put. Jer ima, recimo, dosta pisama 16. veka koji namerno imitiraju konzervativno pismo. Da li je stvar sa predlošcima, kao što je rekla koleginica Spasava, možda, a možda je opšti jedan manir, zato što, recimo, dosta tih rukopisa divnih 16. veka, nikada ne biste rekli da je 16. vek na prvi pogled. Oni liče strašno na jedno uređeno pismo 14. veka. I ako nemate vodene znake, to strašno možemo da se prevarimo. I onda, ako krenemo sad ovako, da se prisjećamo koje pismo na što podsjećamo, bojim se da možemo da odemo jako daleko, a nije nam cilj, nego prosto... Mislim da su u stvari ovakve razmene mišljenja strašno zanimljive i kolega Parpulov nam je vrlo lepo predstavio
И наročito što njegovo predavanje nije bilo mnogo dugo i ostavio nam je mogućnost da jako mnogo razgovaramo posle toga. To je onako jedan dobar primer dobre razmene mišljenja koje nas, kako vam kažem, podstiče da mislimo dalje. Ali oprez. Možemo govoriti, ja bih onda, recimo, taj termin Popa Gerasimovo pismo zadržala za 14. vek. I ako sam ja dobro shvatila, zapravo vaše pitanje, vaš stav, kolega Parpulov, jeste bio u tome da čak i ovo pitanje, da li ga ima pred 14. ili kasnije, u stvari vas, pretpostavljam, zanima sama pojava tog pisma i ono što Pop Gerasim kao pisar i kao ličnost i kao neko ko se obučavao, šta je on mogao da pokupi odakle i dakle, neposredna njegova tradicija i ono što sledi neposredno posle njega. To su u nekim ljudskim okvirima jedne, dve, tri generacije. I verovatno je, i onda možemo govoriti o stilu i o tipu, dakle, to je ono što bi mogli da nazovemo jedno dominantno pismo određenog pisara ili nekolicine u toku nekolike generacije, recimo konkretno 14. veka, i možda bi bilo najbolje tu da se zadržimo. Eto, toliko, izvinite. Благодаря ви. Това, което ме занимава в случая, не е отдавна, още Щепки не казал, че това е кратизиращо писмо. Това, което ме занимава, е съпоставително изследване на гръцките и славянските патриоти от 14 век. Ако е имал гръцки източник този стил на писмо, какъв е бил именно той? Да, и сега, значи, питамо, ако въобще као грецизирајуће писмо, онда би могло да се даље посматра, а грецизирајуће писмо 15. столећа, ово чему Нина Гагова говорила, рецимо што сам поминјала, дакле, и Константина Костенечког, и Никона Јерусалимца, па до Владислава Граматика, па до разних других, дакле, можемо прво можда по епохама. Da li zapravo sad je to neko načelno grecizirajuće pismo od davnina ili u svakom periodu može da se govori o pismu koje imitira sebi suvremeno ta pismo. Jel, slovensko 15. stoljeća da se odnosi prema određenim možda grčkim duktusima, pismima koje su njemu savremeni, na primjer. Jer mi onda govorimo o ljudima koje smo pomenuli koji su bili u neposrednoj vezi s grčkom tradicijom. Ili su bili na Svetoj Gori, ili kao što je slučaj sa ovim našim pomenutim u 15. stoljeću koji su išli do Svete Zemlje, dakle do Jerusalima i Palestine. Dakle, to su njihovi neposredni suvremeni kontakte. Sad, ovo su samo jedno od pitanja koje možemo da otvorimo. Госпожа Радославова, мисля, искаше да попитам. Да, ако мога да се включа, благодаря. Много за така интересно поднесения материал, който постави толкова много проблеми, разбира се, които няма да решим в рамките на 15 минути. Когато говорим изобщо за методологическите проблеми в славянската палеография и от всичко, което чух, за съжаление, аз само съм се докосвала до набора от тези ръкописи. Знаем ли всъщност колко са на брой ръкописите, които могат да бъдат определени като Поп Герасимо, като изписани с така наречения от Елена светла и памет Коцева византинизиран полуустав или византинизирано писмо? Това е въпросът, който си задавам още от самото начало, дали имаме репертуар от тези паметници. Второ, това, което изведнъж започна така да ми свети като червена лампа, е, че не може този тип специфичен да се освои от много книжовници, които са работили на различно място. Тук според мен говорим за конкретна калиграфска школа. И другото, което също ми идва на ум, която е свързана с определен книжовен кръг, който е имал определени ясно политически задачи в областта на книжнината. В смисъл, това са били книжовници, които са се заели с нови преводи, сверки на преводи, изобщо реформиране в голям мащаб на това, което се използва в
литургията и това, което е свързано с така мимикрията, т.е. това, което е свързано с установяване на определен тип богословие. Мисълта ми е, че тук трябва да търсим много тесен кръг, от книжовен кръг, от билингви и граматици, които са били еднакво добре школувани и в гръцка, и в славянска традиция. За мен поп Герасимовото писмо е идеологема. По повод на това, кои могат да бъдат конкретните гръцки, къде да се търсят конкретните гръцки образци, аз не мога да си представя как сверката с гръцките текстове може да бъде правена по случайно подбрани ръкописи. Тоест, вероятно, има някаква първоначална точка, първоначален етап, малък кръг книжовници, които са работили с определена библиотека, в които е имало и вероятно така, книги, които са били продукт на определен скрипторий. И докато се появи идеята за стилизиране на писмото, така че то да прилича на византийско в най-общ смисъл, освен че трябва да бъде бързо заради продукцията, която се очаква, да дадат малък брой книжовници. Затова според мен е много интересно да се направи един репертуар и да се види колко са на брой, какви произведения съдържат. Според мен това е писмо, което е предавано в някакъв определен много тесен кръг книжовен, на няколко поколения книжовници, както се е очевидно. И то има своите последователи и имитатори, а иначе отделно тенденцията да се появяват скорописни елементи, които да наподобяват заради бързината на писмото, разбира се, в всички полуставни типове, които ще последват и ще доминират до 17 век, докато се възроди през молдовския полуустав, да се възроди уставното писмо на 14 век. Разбира се, всичко това може да се работи и може да се мисли. Но за мен поп Герасимовото писмо по-скоро е митологема. Благодаря ви. Марко... Идеологема или идеологема? Извинявам се. Щерка ми вече се качи на врата ми. Затова се изключих. Разбира се, идеологема. Аз просто мисля, че въпрос на Елена е доста важно. И това, което каза Елизавета, също ми се струва интересно. Че ние просто първо трябва малко да знаем за какво говорим. Значи, каква е дефиниция на поп Герасимово писмо? Какво може да наречем поп Герасимово писмо? От това зависи отговор на въпрос на Елена, според мен. И затова питам, може би ти, каква дефиниция би дал... Каква дефиниция би дал на поп Герасимово писмо? Вижте, за съжаление, да се опише нещо е трудно. Но да се демонстрира, да се продемонстрира какво е поп Герасимово писмо е лесно. Ето ги примерите. Така че това е тип полуустав. Съвърно с нашите термини. Ето заглавието на статията на Елена Коцева. Александрийско поп Герасимово. Да. Така че това е тип полуустав и тип гърцизиращо писмо. Но не всички гърцизиращи почерци са от поп Герасимовият стил. Помислете, например, за автографа, вероятния автограф на Константин Костанечки.
Колеги, мога ли да ви покажа Бославски Талтир? Предполагам, че си го познавате, но той е изключително интересен документ, защото е една много сложна амалгама от почерци, събрани на куп на едно място. И в повечето от тези почерци ние при всички положения може да видим множество отзвуци от предишно време. Бославски Салтир е от 15 век. Mm-hmm. Да, покажете, моля. Сега секунда само, ще е скрин. Надявам се целият екран да споделим в момента, защото... Секунда само да достигна. Той е в интернет, за съжаление. Извинявам се, но точно горе се появява меню на среща. А, ето, най-сетне. Виждате ли филма в момента? Това не е ли руски ръкопис? Да, това е руски ръкопис. Бославския псалтир от 15 век. Ето, ага. Дал някакво малко описание. Това е, разбира се, извадка, която аз съм направил за себе си най-вече. И обърнете внимание, понеже той се състава от много приписвачи, колко много почерци и колко различни почерци ще се изредят пред очите ни. И разбира се, безспорно някои от елементите в тези почерци, при всички положения, ние трябва да ги отнесем към това, което наричаме днес в тази среща Поп Герасимово писмо. Например... Да ви кажа, не виждам голямо сходство с Поп Герасимовото писмо, но може би колегите ще добавят наблюдение. Това е като Т, да речем, с помощта на три гради, свързващи ги хоризонтална града отгоре. Излизането на начертанието на П вън от рамките на двете вертикални гради също. Това са елементи, които са характерни за Поп Герасимовото писмо. Ето, просто амалгамата наистина е удивителна и... Ето, това вече по-напомня. Да, така че... аз мисля, че това, което одеве се опитах да подскажа, не знам дали успях да го изразя достатъчно ясно, ще говорим за търсения, които... са, така ли, че съществували вероятно дори преди началото на 14 век, но в рамките на 14 век те вече намират своя израз в книжнията, а в 15 век ние виждаме, че те не просто намират израз в книжнията, ами едва ли не украсяват една книга по един много необичайен начин, с поредица от разнородни почерци, които, ако тръгнем да търсим техните изворите на всички тези почерци, които виждаме тук, трябва да се върнем и да мислим как да напишем отново историята на ръкопис у нас. Има една статия на Дмитрий Александрович Морозов, калиграфическия загадки Бославския псалтири. И там той показва, че един от преписвачите на псалтира е знаел и познавал и арабски почерци. За този ръкопис става дума. Да, за бославски ръкопис. Да. Обръщам ви внимание просто на тази статия. Мисля, че може да я намерите в интернет. Ето, ако се върнете малко. Да, ето тук. Не тук, а по-надолу това, евентуално. Да, това е което исках да споделя, просто спирам споделянето. Благодаря. Може ли и аз да кажа нещо? Мария Йовчева съм. Заповядай. Чакайте, да, сега ще си включа камерата, ако трябва, да. Здравейте, колеги. Слушам с голям интерес, въпреки че не съм специалист по почерците, и у мен се поражда един такъв въпрос. Ако се съберат всички известни до сега ръкописи с такова писмо и се изучат текстологически, какво ще се получи? Текстологически в смисъл, дали те съдържат изцяло нови преводи
или съдържа дълбоко редактирани преводи върху основа от 13 век. За мен това е един въпрос, който може би изглежда малко страничен, но за мен той е важен именно във връзка с възникването и разпространението на този тип писмо или там както да го наречем и с това къде може да се породило. Два ръкописа познавам, с два съм работила, които са доказано. Единия, разбира се, е служебника на Свети Патриарх Евтимий, другия е зографския Миней 115, скоро говорих за него на една конференция. И двата ръкописи имат много дълбока архаична основа от 13 век. Със сигурност мога да го кажа. Това не са в никакъв случай нови преводи, направени в така, по време на Атонската или там Търновската или така нататък реформа. И ми се струва, че това е един аспект, поне така си мисля, без да познавам, разбира се, цялата продукция с този тип писмо написана, един аспект, който също може да ни подскаже нещо за възникването и развитието и разпространението на този тип писмо. Това е само идея, разбира се, така че бих се радвала, ако съм права, като една насока на работа. Благодаря. Как разбирате фразата в Евтимиев служебник «Помени патриарха Евтимия си е писавши го»? Да, това не съм мислила. Аз съм гледала текста. Самия текст на молитвите съм гледала. Идеята беше, че някои от самите текстове са доста... не са нови преводи. Те просто са почиват на една архаична основа. Това ми беше идеята. Но си е писавши би трябвало да означава или че той е преписал ръкописа, а в случая се предполага, че пап Герасим е преписвачът, или че той е направил превода. Ами една част от тях са... една част от тях безспорно са направени от него. Поне тези на Филотей Кокин и така нататък, молитвите. Но останалата част в молитви, които се разпространяват и преди това, а пък особено за зографския Миней 115, там е, разбирате ли, там не са нови преводи. Безспорно, да, има редактирана част, натъманени са спрямо новите структурни изисквания, но има един пласт, който поне от 13 век, архаичен пласт, текстови. И това ми беше мисълта. За зографския 115, този Миней, той е по-скоро богослужебен сборник, ми той определено, като аз съм сигурна, че той представя развитие на Добрияновия Миней от 13 век. Така че всъщност идеята ми беше дали може по текстологията, по това как има и по-стари пластове, да се проследи по някакъв начин къде може да е възникнало, нали, това писмо и къде може да е употребявано все пак. Дали? Защото ето за зографския 115 има голям спор дали е създаден в Търново или е създаден зограф, нали, зографския манастир. Ако питате, текстология и палеография са две отделни дисциплини. Един и същи текст може да бъде преписан с различни почерци. Да, безспорно. Аз мога да ви покажа от 14 век същия наследник, същия състав. Миней Търновски, който е преписан с съвсем различен почерк. Но идеята ми е все пак дали по текстологията, по това, че съдържа и по-стар пласт и така нататък, дали това може да ни даде. Аз не свързвам този тип писмо с тези състави. Но виждам, че това са два ръкописа, в които определено има и архаичен пласт. И дали това може да бъде използвано. Това ми беше идеята. В никакъв случай не съм си позволила грубо да свържа двете неща. И все пак са две субстанции, осъдена на вечна раздяла, ако трябва да говорим за текстология и почерци. Забравяш личност и център. Мария, тук няма да се съглася, въпреки че съм на колене пред езика и пред текстологията. Да, ясно. Да. Идеята ми е, че това не са изцяло ново преведени ръкописи, които са. Да, но може би разкорничето не е в това дали са новопреведени, а дали са сравнявани, дали са редактирани, защото това може да ни насочи към типа дейност и към периода и причините, по които това може да е станало. Да, вероятно са сравнявани и редактирани. Затова казах, че вероятно е свързано с тези реформи. Сега точно с кой етап от реформите? Дали с последния, в който вече се прави това сравняване? И разбира се, сигурно да, знаеме всички, че има там 13-векови основи. Но според мен Диляна най-добре така очерта нещата.
Трябва да се направи без съмнение един репертуар на тия всички ръкописи, които са писани с такова писмо или с подобно, да се види хронологично как се разпределя, дали може нещо да се локализира и атрибуира, и след това да се видят и редакциите там, където това е установено. Дали има нови преводи, дали има само сравняване, дали има някакви други редактиране и така нататък. Тогава ще се очертаят нещата по-ясно. Просто удивително, но факт, че не са още събрани тия всичките... Ами, задачата на проекта, който ръководи Марко, да, е тъкмо да направи такъв репертуар. Проекта да го направи това... Точно така. И аз се надявам в нашия проект, поне до края на проекта, да можем да събираме репертуар, поне на тези и на други, почерци. Аз сега трябва да завърша нашия семинар за днес, защото вече... А може ли еще въпрос? Я не могу подсоединиться. Можно. Большое вам спасибо и очень благодарна за такую интересную тему. И очень важное. Мне как палеографу, зовут меня Людмила Гнатенко, я работаю в Институте рукописи и Национальной библиотеки Украины. И непосредственно описываю древние памятники кириллические. И по Герасимову письму у нас тоже есть. И мне, пану Георгию, хотелось бы задать вопрос о том, что стоит ли проблема передатировки или уточнения датировки тех рукописей, которые написаны именно таким типом письма. Потому что есть необходимость все-таки определить хронологические рамки действия этой книжной школы, 14 век. Если Цонев склонялся к тому, что это середина 14-го, вторая половина 14 века, Лавров говорил о том, что это вторая половина 14 века, Щепкин более широко датировал 14-15 век, и мы имеем такие типа письма. Но есть проблема действительно передатировки. Я в свое время, описывая нашу рукопись 14 века, у меня есть каталог, 2007 год выпуска, я столкнулась с тем, что есть такое у нас письмо, и по сводному каталогу 1986 года проходит как первая половина 15 века, но филиграни и тип письма дает совершенно... другой период, и вот очень интересная рукопись, есть часть рукописи «Житие Илариона Магленского», которая, знаю, что приписывается именно творчеству Ефимия Терновского, и что самое интересное, что датировка филиграни и правописание, само поп-керасимое письмо подтвердило именно, то есть дало мне сузить датировку. И я приблизительно поставила век 1375, время 1375 год. А по каталогу это первая половина 15 века. То есть такие моменты. И что вот интересно пану Георгию, проследил ли он по Герасимовому письму до Ефимия Терновского отличие, и уже реформа Ефимия Терновского, и после реформы Ефимия Терновского. Это очень интересный такой вопрос. Потому что в этой данной рукописи Ларина Магленского, которая у нас хранится, это часть, буквально 23 страницы из большого болгарского сборника, который не сохранился. Но есть пагинация на рукопись, которую мы можем определить с какой-то части. И еще подтверждает датировку того, что по Герасимовому письму, но правописание еще уже... с элементами Ефимовской реформы, но еще видно, что писарь не совсем то ли владел, то ли школа только начала осваивать это новое правописание, которое вводилось в Болгарию. Вот, то есть вот этот вопрос рассматривали ли вы? Вот, он очень такой интересный, потому что мы видим о том, что поп Герасимово письмо могло существовать более длительное время, и книжная школа бесспорно была. И менялось именно правописание, менялось, и менялись ли элементы. Поэтому это может быть тоже и датированный признак для датирования, уточнения времени, если это пергаментная рукопись. Ну а если это
бумага, то это, конечно, уже немножко упрощает как бы такое. Но тем не менее, вот было удивление о том, что бумажные рукописи и есть вот такая ошибка в датировке, как бы неточность, которую можно уточнить, но это даже не ошибка, это в свое время. И, конечно, стоит вопрос о том, что непосредственно работает палеограф с рукописями для того, чтобы, если вот такие интересные темы, чтобы действительно дальше был прогресс, нужно работать с оригиналами. Конечно, это большая проблема, уточнение, датировки, но именно по рукописям работы с источниками для того, чтобы можно было оценить. Вот очень интересная, конечно, тема. И именно правописание. Настолько меняются палеографические какие-то элементы и еще элементы узуса, потому что я работаю как палеограф, но на уровне орфографии, которая не как фонетические особенности передачи текста, а именно употребление то ли в украинских рукописях, то ли в российских, московских рукописях или в белорусских, именно элементы правописания Ефимия Терновского, как все-таки книжные школы здесь у нас именно брали эти элементы, и так же так, самое, если использовали поп-герасимовое письмо, потому что у нас здесь не полностью было перенесено реформа Ефимия Терновского, и я все-таки вижу, что есть украинские такие многие элементы в свой час были введены, но они введены были искусственно. То есть мы не можем говорить фонетически. И вот это искусственное введение, оно дает возможность датировать рукопись. И вот, да, и вот мне интересно, да, скажите, пожалуйста, сколько вас, вы можете сказать, рукописи точно датированы, которые написаны именно этим типом письма? И если вы обращались к тому, что все-таки до Ефимия Терновского, какие особенности в письме данной школы, если они есть? И именно уже потом, уже при реформе, то есть введение орфографии узуса, оно тоже, в общем-то, было более искусственное это введение. И изменилась ли какая-то еще и графический элемент письма? Спасибо большое. Спасибо вам. Вот за исключением Киприановской лестницы, все остальные рукописи датируются по водяным знакам. Самая ранняя из них – 30-х, пожалуй, годов 14-го столетия. А 15 века? А 15 века тоже есть, да. Тоже есть. То есть хронологически мы можем продлить дальше. Но это именно в Болгарии или же на восточнославянских? Ну, похоже, что именно в Болгарии и в Молдавии. И в Молдавии. Ну, в Молдавии тоже это спорный вопрос. Молдавские или это украинские рукописи? Украинские рукописи мне неизвестны, написанные таким полгерасимовым письмом. Ну, здесь трудно определить в начале 15 века именно с какой территории была написана данная рукопись. Ну, речь идет о Речь Посполитой, да? Да, спасибо большое. Да. Така че видяхте, че дискусия била и доста интересна. Мне, това си е цел на семинар, да има дискусия. Те, че много благодаря, Георги, за доклади. За... Не, искам да кажа нещо. Кажи. Мога само едно. Дали мога да покажем един снимък на екрана? Мога ли да поделим своя екран? Можеш. Може. Дали видите ово? Да. Само едно питање. Дали рецимо на први поглед само ово може да подсеће на поп-герасимово писа? Само онако типолошки, само на први поглед. Зар не подсеће помало? Не гледајте шта је, него дали визуелно подсеће? Шта мислите, колеги? Да, то је је вариант на поп-герасимово писмо, да? Знате шта је то? Знате ли шта је то? To je zapis pisara iz 1585. znači 16. vek hilandarskog pisara, to je čuveni rukopis 280 o judejskom ratu Josipa Flavija. To ima i on. Vrlo zanimljiv zapis. I pa, dakle, samo da se vratim, sad ne znam gde sam, ne vidim vas više, samo gledam ovo.
Dakle, to je, izvinite, sad ću da malo povećam, to je u stvari 16. vek, 1585. godina, zapis pisara. Sad kad sam, ima, to sam slučajno sad pronašla u katalogu hilandarskom, a sada bi samo da vidim da vratim se, ne znam kako da povećam sve sad. Dobro, nema veze. Znači, to je njegov lični duktus. Ostali deo rukopisa nije napisan takvim pismom, to hoću da kažem. Ja bi sad samo, ne znam da li to možete da vidite, pošto nisam mogla i to da snimim, da pokažem ovako, pošto je pisar na kraju napisao zapis, ne znam da li vidite. Dakle, ovo što vam pokazujem, to je zapis. A ovo je njegovo normalno pisanje, ne znam da li možete da vidite. Koji nemaju mnogo veze. Da li možemo da zaključimo možda da je taj tip Gerasimovog pisma ostao dugo živ kao jedan lični izraz? Da je on tu najviše našao svoga, da kažem, svoj put kroz vreme. Jel vidite da isti čovjek piše dosta onako jedno gotovo poluustavno pismo kad ispisuje regularno, zvanično rukopis, a u svom nekom intimnom zapisu on nastavlja nešto što liči na ovo na neki način. I da je možda ono što se nametnulo kao Pop Gerasimovo pismo bilo pre svega jedan dosta lični izraz jednog čoveka, jednog pisara koji ima veze sa grčkim pismima, a da je možda se eto nastavilo ili možda, mislim, ne znam što hoću da kažem, hoću da kažem da to možda ne mora da se sve toliko uopštava, ali da jeste imalo svoj tok tokom nekoliko vekova čak. Izvinite što sam i na kraju ponovo uzurpirala vašu pažnju. Da, razbira se, če tva je mnogo interesno i malo ni otvori budućete te isledvanje, spored mene. Limit na veka može bi treba da go pregledame od drugi gledni točki sega i мисля, че това не може сега да го решим, обаче ни показва посока на изследване. Те, че благодарим много Ирена сега и Людмила, защото и тези за Украина бележки са били много интересни и всички други участници. Аз извинявате, но сега вече трябва да завършим. Не, че завършим темата. Темата ще я продължим не знам кога, ма трябва. Хубаво е някой да продължим работа и след това, може би след една година да се видим пак и да обсъдим дали има развитие в тази тема. Мисля, че това ще е една от цели на семинар, да се видим, да се нали, сравним идеи и след това всеки да работи и пак да се видим и да споделим изследване. Те, че много благодаря всички, които са участвали, всички, които са слушали. Следващия семинар ще го води Диляна Петрова, която ще ни говори за нейните очени интересни изследвания за кописти по-късни, ма ние искаме тя да ни показва как тя е работила за идентификация на кописти, макар че от по-късно време. Трябва само да благодарим много Георги за тази възможност, която ни е дал да обсъдим нещата. Той е отворил, мисля, много добре дискусията и ни е дал възможност да направим една много интересна, много интересен семинар. Благодаря и аз. Довиждане. Благодарим, Георги, много беше. Стратегически беше много хубаво построено това. Аз останах в началото леко разочарована, че е толкова кратко. Някак си очаквах още нещо, но също сега разбирам тайния смисъл. Вече почти два часа говорим. Стига вече. Следващия семинар ще е на 16 декември и ще се поздравим и за Коледа.
Довиждане. Хубава вечер на всички. Хубава вечер. Довиждане. Много поздрави на всички.